Небесата разказват за Божията слава и простора възвестяват делото на ръцете му. Ден на ден блика слово и нощ на нощ известяват знание. Без говорене, без думи, без да се чуе гласът им. Без говорене, без думи. Всичко е тук, за да ни покаже, че Бог е сътворил всичко и че ние сме тук благодарение на Него. И Той ни създаде в рай, в място наречено Едем, място на блаженство. И ако го бяхме послушали, щяхме да си останем там, да живеем вечно, без болести, без страдания, без зло, без хаос, вечно. Но ние се отклонихме всеки в своя път. И дойде хаос, дойде смъртта, дойде греха, дойдеха страданията, дойде гордостта.